Вече второ денонощие Иванка Яначкова е притеснена дали няма да се повтори ситуацията от преди два дни, когато посред нощ със съпруга и трябвало да изгребат предошлата до къщата им вода. Проблемът идва от тази шахта, която се превърна в гейзер за отпадни води. Проблема беше отстранен първата вечер за 2 часа. Отново се появи. Сега вчера цял ден работиха. Уж проблема беше отстранен. Но ако сега отидем и видим, ще видите, че същата вода продължава да бълва, но този път не е към моята къща и към нашето место, а се стича по асфалта горе. След намесата на ВИК екипите за няколко часа водата е спряла, от шахтата обаче отново извира вода и залива улиците на квартал Виница. Наистина са затлачили канализационния колектор, който е главния за квартал Виница, но там има много строителни обекти, които не си почистват терените около тях. И най-вероятно от пясъка, кълта и сега предошлите води от горната част на Виница, това се е случило. Смятам, че са виновни новостроящите сгради, тъй като те се отвеждат и дъждовната вода в канализацията. Тя естествено не може да поеме тези количества вода. Проблемът е, че новите строителни обекти отвеждат дъждовната канализация в битовата. А решението? Решението е при направянето на нови канализации, които ще се изграждат края на тая година, ще започне изграждането по проект от Европейска програма, да се разтоварят части от тия канализации и да намалее малко дебита в самите канализации. Екипи на ВИК отново работиха по отстраняването на аварията, а жителите на квартала се надяват повече да няма проблеми с шахтата.